сега се прехвърляме в Лондон, където любезно ни очаква Мария Спирова, с едно изречение. Посещението на Байден в един много тежък от гледна точка на последиците Брекзит за Великобритания и за Европейския съюз момент. Да, Байден идва с посланието, че САЩ ще завръща на световната сцена и явно в момента наистина Америка взета да дисциплинира своите европейски партньори. Виждаме какво направи тя по отношение на България. До сега имаше много интересна дискусия във вашия ефир по тази тема. Байден идва в Великобритания да изпие чай с кралицата и да каже на Борис Джонсън да внимава в картинката с Северна Ирландия. В момента Великобритания заплашва Европейския съюз да престане да спазва онази част от споразумението за излизане на от Европейския съюз, която се отнася до търговията между Северна Ирландия и Британския остров. И това може да се окаже ябълката на раздора и да доведе до ново напрежение, както знаем, в Северна Ирландия между юнионисти и католици. Сега, Байден би искал да предотврати. Ще видим какво ще стане, защото наистина е изключително интересно това посещение и, както вие казахте, когато се чухме след обед, Брекзит се счупи именно заради това. Взаимните обвинения между Европа и Великобритания на G7. Обаче, искам да ви помоля, всички българи, които са на острова и техните роднини в България, се интересуват за това усложняване на пътуванията. Най-грубо, нека така да го обобща. Слушаме ви, Мария, защото е важно. Има няколко важни развития, на които трябва бързо да обърнем внимание. Първото е да напомня, че крайният срок за подаване на документи за получаване на нов имиграционен статут в Великобритания изтича този месец, в края на този месец. Оттам нататък всяка институция в Великобритания има правото и ще го прилага да изисква от вас да доказвате всеки божи път вашето право да пребивавате или да влезете в Великобритания. В този смисъл има вече доста податки за това, че европейци и особено източноевропейци имат затруднения. Последните ми данни са от Кале на ферибота. Вече започват да връщат. Имаме няколко случая на българи, които са задържани за 6 до 7 часа и връщани с черен печат, тъй като не могат да обяснят защо пътуват за Великобритания. В тази връзка имам съвет. Знам, че мнозина от нас, които живеят в Великобритания, сега в летния сезон канят роднините си да ги посетят. Това често са възрастни роднини, майки и бащи, които или нямат уседнал статут, или никакъв статут, или не говорят английски. Това поражда големи проблеми на границата, тъй като тези хора дори да пътуват с някой, който може да обясни нещо от тяхно име, не могат да го направят, тъй като биват изолирани и разпитани сами, което води до сериозни проблеми. Имаме данни за това, че се практикува така наречения entrapment, че имиграционни служители вкарват в устата на хората, които разпитват, определени ключови думи, които веднага им дават основание да откажат на тези хора влизане в държавата. Всякакви ситуации, при които някой казва, че трябва да помага на някого, да помага с отглеждането на деца или каквото и да е нещо, което не е просто визита, като гост или като турист, се възприема като подозрително и може да доведе в този момент, докато все още мнозина от самите гранични полицаи се обучават в новите правила, до проблеми на границата и до връщане на съответния човек. Затова моят съвет е бъдете много ясни, ако нямате уседнал статут, за какво идвате, и то винаги трябва да бъде общо взето само туризъм. В този момент нищо друго не би могло да се допусне. За тези от вас, които имат статут, е много важно да можете да го докажете, да можете да управлявате своя дигитален статут, като се научите да работите с базата данни, защото в края на този месец вече това ще бъде задължително условие, и ако все още не знаете как се прави, съветвам ви да потърсите, има доста добри видеа в YouTube за това как се работи с тази дигитална система. Знаете, ние нямаме хартиен носител, документ, на който да разчитаме, и това създава допълнителни проблеми на границите, ако някой се затрудни да представи доказателство за своя статут. Последното, което ще кажа в тази връзка, е, че
Както вие всички знаете, този статут е обвързан с вашият паспорт. Този паспорт обаче в един момент ще бъде заменен с нов, а практиката на българската администрация е да задържа стария ви паспорт. Не допускайте това, обяснете на българската администрация, че стария ви паспорт ще ви е нужен, вероятно. В определен период от време, докато вие успеете, това е друга трудна процедура, при която вие трябва да обновите данните си в същата тази база данни за уседналия статут с новият номер на паспорта си. За целта трябва да го предоставите физически на Home Office. Това може да ви затрудни и да ви даде дори половин година, в която вие имате нов паспорт, но все още се водите с стария в тази система. Затова е много важно да можете да разчитате и на стария си паспорт, с който сте всъщност получили статут. Прекрасни и важни съвети. Много благодаря, Мария Спирова, пряко от Лондон.